господин областен председател. Добър вечер, Руен! Добър вечер! Уважаеми господин председател, уважаеми господин областен председател, господин кмет е наш домакин и рожденник днес, господа министри, уважаеми кандидати с номер едно, скъпи жители. Вчера дойдох в Бургас от Страсбург и няма как да не споделя тази вечер с вас какво се случи в Страсбург тази седмица в Европарламента. Председателя на Европейската комисия изнесе своята годишна реч за състоянието на Европейския съюз и за плана на Европейската комисия за следващата една година. Защо го споделям това? Първо, защото председателя на Европейската комисия каза: заедно ще сме по-силни от всички кризи. И пак първо, председателя на Европейската комисия каза: трябва да гарантираме енергийната и продоволствена сигурност на Европейския съюз. И пак на първо място, председателя на Европейската комисия отбеляза колко са важни мерките за гражданите и бизнеса за справяне с кризата. И призова всички проевропейски политически семейства да подкрепят нейния план. Ние, Обнови Европа, групата на либералите, като част от проевропейските партии, категорично подкрепихме плана на Европейската комисия. Защо ли го разказвам всичко това? България е в много по-тежка криза и то от две години насам. И нашият председател господин Карадая преди две години още изчете декларация от трибуната на Народното събрание, в която декларация каза: нека всички заедно, всички политически партии, се справим с тази криза. Нека направим план с мерки, за да гарантираме енергийната и продоволствена сигурност и независимост на България. Какво се случи обаче? Нищо. Няма стабилност, няма сигурност. И същите тези партии български, които донесоха тази разруха в България, тази нестабилност и несигурност, като членове в Европейския парламент на проевропейските семейства, подкрепят тези мерки. А защо тогава в България не могат да ги подкрепят? Защо не могат да подкрепят мерките, предложени на ДПС? Скъпи приятели, назад в годините ДПС е показвало, че и опита, и експертизата, и знанията са при нас. И аз ще ви дам само няколко примера, за да не бъда многословна. 2008 година, когато ДПС беше във властта, разработи оперативните програми за България, получихме одобрението на Брюксел и евросредствата стигнаха до всички, за които бяха предназначени. 2013 година, когато правителството на Бойко Борисов подаде оставка, отново ДПС беше във властта, тук имаме двама министри от това правителство, разработи ДПС оперативните програми и отново България получи евросредствата. Какво се случи обаче 2020 година, когато трябваше да се напишат новите програми? Ами, приятели, ние го знаем. ДПС не е на власт, липсва експертизата на ДПС във властта и България не получава еврофондове. Само че тези еврофондове са важни, за да има инвестиции в България. Защото за следващите 5 години България трябва да получи 60 милиарда лева от Европейския съюз. И вече 2 години закъснява с програмите си. Ето така работи ДПС и вие тук в Руе, Найтос и Бургас много добре го знаете. И аз ви призовавам да гласуваме с номер едно, за да има сигурност и стабилност в България, да има стабилно правителство, 48 депутата от Движението за права и свободи в 48-то Народно събрание. Благодаря ви и бъдете живи и здрави!